Програмата във Висшата лига в събота ни предлага ранен двубой между Астън Вилла и Нюкасъл, двубой между отборите в два от отборите в най-добра форма към момента. Нюкасъл с 5 поредни победи, Астън Вилла пък с 5 победи на равенство за последните си 6 мача, като цяло изключителен сблъсък на два тима в страхотна форма. Тук ще заложа на края ниското равенство, защото смятам, че двата тима ще бъдат една идея по-предпазливи спрямо формата на противника си и ще подходят по-дефанзивно. Затова и залагам на края ниското Хикс, а коефициентът е доста примамлив от 3.30. Успех! Саутхемптън приема Кристал Палас, като Кристал Палас записа две победи откакто Рой Ходжсън се завърна начело на отбора и като че ли вече диша една идея по-спокойно и няма да бъде активен участник в битката за оставане до година. Те вкараха 7 гола за 2 мача, което е супер добро постижение на база на това, че изпитваха огромни трудности пред гола преди идването на Рой Ходжсън. Саутхемптън обаче играе по-добре от дома, отколкото като гост и ще се облегне на домакинските фенове в този двубой и като цяло в битката си за оставане във Висшата лига. Тук смятам, че и двата тима могат да спечелят този двубой в зависимост как ще подходят към него, затова ще заложа на гол-гол. Мисля, че двата тима ще успеят да отбележат попадение в този матч, като коефициентът за този залог е 1.90. Тотнам приема борещия се за оставане Борнемут в следващия двубой от Висшата лига, като Тотнам трябва да продължи да печели, за да запази дистанцията до отборите пред тях и да участва в Шампионска лига до година. Борнемут пък все още се бори за своето оставане в Висшата лига и тук ще заложа на залог за гол в двете врати. Мисля, че и двата тима ще успеят да вкарат в този двубой, като очаквам все пак Тотнам да спечели. Но ще заложа на гол-гол, както казах още веднъж, като коефициентът за това е 1.80. След победата на Челси, Увърхемптън е домакин на друг лондонски отбор, а именно Брентфорд. Домакините от Увърхемптън бележат трудно голове, но пък за сметка на това и доста, доста трудно допускат. Затова и тук ще заложа на един залог от равенство между Увърхемптън и Брентфорд. Смятам, че Хикс върши работа на двата отбора и според мен ми се вижда като най-логичният завършък на този двубой. Коефициентът за този залог е 3.20. Успех на Увърхемптън срещу Брентфорд, крайен изход равенство. Челси срещу Брайтън е друг двубой, който приковава вниманието в събота след обяд. Като Франк Лампард започна добре своят втори престой начало на Челси, но пък сега е чудесна възможност да се реваншира пред собствена публика. Брайтън от своя страна пък трябва да продължи да печели всички точки, които може до края на сезона, ако иска да се поздрави с участие в Европа до година. Смятам, че тук чайките ще покажат добър футбол, но пък смятам, че Челси ще бъдат доста, доста по-мотивирани пред собствена публика. Затова и залагам на над 2 гола и половина в двубоя, като коефициентът за това е 1.90. Евертън приема Фулъм в двубой, който е задължителен за печелене от домакините и смятам, че ще го направят. Евертън е в добра домакинска форма, печели прилични точки от дома и смятам, че ще не само ще успее да печели тук, но ще и запази своят статут в Висшата лига до година. Фулъм пък от своя страна е в много лоша форма, 4 поредни загуби и като цяло сякаш Коди Дюрс от контакта ще доиграват сезона, просто е явно, че при Фулъм демотивацията вече сякаш се оказва влияние, отбора не играе за абсолютно нищо. Затова и смятам, че тук ще последва нова загуба за тях. Залагам на Евертън Фулъм крайен изход 1 за коефициент от 2. Ман Сити приема Лестър, като ситуацията пред лисиците не изглежда никак добра, само една точка за последните 6 двубоя и 10 допуснати гола. Ман Сити пък започна да влиза във формата, в която сме свикнали да ги виждаме, а именно най-добрата им такава и крачи уверено към защита на титлата си. Затова и тук залагам на един залог от крайния изход единица, но за да стане коефициента по-висок, добавям и над 3 гола и половина в двубоя. Смятам, че ще има доста гола, предимно във вратата на Лестър и накрая Ман Сити ще се поздрави с успех. Затова 1 и над 3 гола между Ман Сити и Лестър за коефициент от 2.10. ПСЖ приема Ланс, първия срещу втория в Лига 1. Като парижани ще искат да затвърдят предната си на върха с победа тук, Ланс пък е в добра форма, записвайки 4 поредни победи в Лига 1 и като цяло има всички шансове да отмъкне нещо от ПСЖ. Въпреки това ще заложа на крайния изход 1, смятам, че ПСЖ е по-добрия отбор към момента и ще успея да спечели тук, макар и да изпита известни трудности. Залагам на крайния изход 1 от 1.66, но въпреки това мога да препоръчам и под 2 гола и половина в двубоя. ПСЖ Ланс 1 за 1.66. Рен е домакин на Реймс, като домакините от Реймс изпитват леки затруднения в последно време. Те записаха две поредни загуби в Лига 1 и две поредни загуби като домакин, иначе развалиха иначе така добрите си впечатления от домакинската форма.
Реймс, ако от твоя страна с едно поражение на равенство и 4 победи за последните 6 двубоя, изглежда като отбор в добро състояние, който може да спечели 3 точки тук. Коефициента от 3,20 за двойка е изключително примамлив и аз ще се възползвам от него. Залагам на крайен изход 2 между Рейн и Реймс. Продължаваме с една права колонка за събота, която включва 4 двубоя. Първият от тях е между Ротърам и Лутън. Залагам на крайен изход двойка за 1,85. Лутън продължава с добрата си игра през този сезон и все още се надява да играе плейофите за класиране на Висшата лига. Другият двубой е този между Штутгарт и Борусия Дортмунд. Залагам отново на крайен изход 2 за 1,95. Борусия продължава да гони лидера Байер Мюнхен и все още се надява, че може да се поздрави с златните медали в края на сезона. Третият двубой е между Айнтрах Франкфурт и Борусия Мюнхенгладбах. Залагам на крайен изход 1 за коефициент от 1,72. Франкфурт е в добра домакинска форма и играе доста убедително от дома за разлика от Борусия Мюнхенгладбах, който е супер неубедителен като гост през сезона. 1 за 1,72. И последният двубой е между Бетис и Еспаньол. Отново крайен изход 1 за 1,80. Бетис е по-добрият отбор към момента и представя се на публика, смятам, че ще спечели. Колонката достига до общ резултат 11-21, общ коефициент 11-21, така че успех на всеки, който реши да изиграе тези мачове.